Ей, сега какво? Свети ли камерата? Да. Спокойно, моите момче. Леле, това съм аз. Леле. Това е байти Бранко. Цък. Бате, луд си. Право си луд. Това клипче искам да го имам в моят личен архив с снимки и принадлежности на приятелчета. Този момент се помни с годините. Байти Бранко какъв е бил като млад. Няма играчки. Не му бяга тая кружка на това момче и това е. Няма как да му избяга, просто е фанове на тясно тая круша и казано да има ходиш никъде, да, тук ще си и ще те удрям. Право си вудба, така. Някаква машинка. Ой, почни малко моето момче, моля. Стия толкова, стия толкова.